Добре. Няма той. Той гледа купичките. Добре, добре. По-добре не се крик при някакви купички, като ти кажа само. Гали го ти. Добре, добре. Дава ти коремче. А ти я се изправя. Добре. Остави копичките на писаните. Добре. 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 Къде си? Добре. Къде е момчето? Но там гледа. Там се обърна. Ето сега си мен. Ти пазиш мустачето ли? Нека да я види да видим. Добре. Ела да видиш. Ще ти покажа нещо. Добре. Бобо. Бобо. Чакай, чакай. Ела тук. Той се страхува от Пепър. Тя му ръмжи. Не. Добре. Тази му Полегнали си.